да стигнем до ракията. Добре дошли всички присъстващи на днешния празник Трифон Зарезан. Знаете, че ние 17 години вече, с изключение на COVID-кризата, всяка година зарезваме лозята в различни домове от нашето село Гигинци. Много ще се радвам традицията да продължи дори и след нас. Докато може, ние ще го правим този празник. Хубаво е, защото в общината, единствено в Бегуновци и тук се празнува този празник. Във всички краища на страната има различни начини, зарезва се на лозе, ние зарезваме по домовете. Стъпил здраво на земята, Трифон влезе в лозята, стиснал ножица в ръката, а след него млади, стари, работливите лозари спуснаха се да зарежат, а и те да се нарежат. Я послушайте, винари, вие млади, но и стари, лозето не ще молитва, за мотика то потиква. Я ръка ви запретнете и лозята изрежете. Та след тази люта зима, берекет голям да има. С плод да се плодят лозите, та ергените момите пълни бъчви да наливат и буйни кора да извиват. Грозде да родят лозята, та да хапват си децата. Руйно вино да се лее, по-добре да се живее. Уважаеми дами и господа, по българските земи Свети Трифон се почита като покровител на лозарите, градинарите и кръчмарите. Наричане още Зарезан, защото започва резидбата на лозята. Българската православна църква и народа ни почита днес паметта на свети мъченик Трифон, наричан още от народа Зарезан, защото се отбелязва в началото на пролета, когато започва естествено и резидбата на лозята. Свети Трифон живял праведно и загинал мъченически заради вярата си в Христа. Заради силната си вяра, още от младини, той бил надарен от Бога с лечителска дарба. Ами сега най-важното, за което сме дошли, първо да благодариме на любезните домакини, че ни поканиха в техния дом и трябва да направим ритуала за рязване на лоза. Не всички са били винаги, когато се прави ритуала, затова отиваме под долната лозница, нали? Да. Ами така, тук се обръщаме стопанина и зараждащия и се прекръстват 3 пъти. Хайде, берекет и Хайде, берекет и здраве. Така, отрязваме сега една по-дълга пръчка, за да може да свиеме венче и да може да избереме царова лозята. Тази е добра, по-надолу я. Помагайте. И още е студено, не бързайте Айде, до година повече берекет. Много здраве, бъчвите да са пълни до година. Дай сега на тези 2 булки. Така. Живи и здрави стопаните. всички, цялото село да е щастливо. От коя от резата е пил? Тая ли? От тук. Добре, Колко капти в мазата? Да, точно така е. Айде, както казваме, колко капки капнат на лозата, толкова бъчви, колко капки капнем на лозата, толкова бъчви вино в мазата. Айде, да се роди, амин, дай Боже. Амин. Я сега стопанката да ми даде малко пепел, гледам, че насекъде не си е служила. Тази пепел се пази от бъдни вечер, от бъдника в огнището, за да може да няма вредители, да не вредят лозата, да народи много плод. Тук на тези 2. И аз сега да видим какво стана с венчето. След малко. Добре. Още малко. Пите го са пити. Патета, ола ли ти е?
Ти само държиш. Провъзгласяваме те за цар на лозята. Сваляй шапка. Дали мога ли? Нищо така ще се знае. Честито царуване. Предаваме ти тази гега, да я пазиш цяла година и до година, в която ще отидем и ще я предадеш да си жив и здрав. Много здраве във вашето семейство. И аз сега да видим тази невеста каква пита е направила и по стар български обичай да даде по малко питка със сол. Да има здраве, плодородие и всичко най-хубаво да се случва във всички семейства. Първо на домакините. Айде домакина първо. Да почнем. Чупваш си живи, здрави, като тази питка да не е живота. Сега домакината. И вече натам на всички дай по едно парченце. Обиколи ги хората. Ако искаш малко от ритуалното